Брюксел приеха българското предложение за общи преговори на страните от Европейския съюз за газовите доставки от Русия. Европейската комисия ще преговаря с Газпром от наше име. Това е съвсем различно, отколкото една малка България с малка консумация да отива да преговаря с гиганта като Газпром. Русия отваря хуманитарен морски коридор за чуждестранните кораби по украинското крайбрежие на Черно море. 67 кораба от 15 държави са блокирани, сред тях и два с български екипажи. Показан разстрел в София. Посред бял ден е убит бивш полицейски шеф, издирван с червена бюлетина на Интерпол. Северна Македония изхвърли Италия от световното първенство по футбол след победа в полуфинален бараж. За втори пореден път европейският шампион ще пропусне световното. Скопие отпразнува историческата победа. Добър вечер с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Лидерите на страните от Евросъюза се договориха за общо европейски доставки на газ от трети страни. За сега няма да има таван на цените на енергоносителите, а от държавите с газови хранилища, каквато и България, ще получават компенсации за използването им. Премиерът Кирил Петков съобщи, че до две седмици председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен ще пристигне у нас, за да подпише одобрения български план за възстановяване и устойчивост. По-рано днес фон дер Лайен и американският президент Джо Байден подписаха споразумение за значително увеличаване на американските доставки от втечнен газ за Европа в опит да се елиминира енергийната зависимост от Русия. Разговорите и срещите по повод войната в Украина продължават и в понеделник, и то в София, където се събират лидерите на държавите от НАТО в Югоизточна Европа. От Брюксел предават Десислава Апостолова и оператора Борислава Инджиева. Участието в общото закупуване на газ от трети страни няма да бъде задължително, но България със сигурност ще участва, каза премиерът. Ами ние задължително трябва да се включим. Значи в единия случай сме съвсем малък консуматор в сравнение с цяла Европа. Отивате на преговори, от другата страна имате Газпром, огромен гигант, в момента така негативно и агресивно настроен. Ще е много по-трудно за България да преговаря в и да достигне успешни условия. Сега, когато 75% от руската газ идва в Европейския съюз, те няма къде да ходят. Ще трябва да преговаряме на равни начала по съвсем различен начин. Това беше огромна така победа за български интерес в този момент. Според Петков, общите газови доставки ще доведат до намаляване на цените на тока. Нали, ни питат непрекъснато как ще намалите цените. Значи няма магическа пръчка, което трябва да се направи през преговори, да се натисне цената на газа с Газпром, да свалиме цената на тока, това да се отрази на всички стоки и услуги, които използват ток и газ за производството им. Европейската комисия е приключила техническата оценка на българския план за възстановяване. Това е съобщила самата фон дер Лайен на премиера. Много съм щастлив от това, че днеска тя ме извика и вика: Кириле, готови сме с техническата част на плана. Вика, в следващите дни ще погледна в календара си, предполагам до две седмици ще дойда да те посета. Снощи Петков е разговарял с американския президент Джо Байден. Двамата са обсъдили как Путин прокарва интересите си в България и другите балкански държави, използвайки корупцията в тези страни. Аз имах възможността да поговоря точно след края на общата ни среща и той каза: абсолютно вярвам в това, което казваш. Аз дадох, разбира се, и примера за руски поток или турски поток, както го знаем в България, където факт е, че 3 милиарда бяха изхарчени от нашите пари за тръба, която ние не можем да използваме, и явно джиповете на Аркад се намериха в къщи като на госпожа Арнаудова. Така че точно това е инструмента. Работиш с политическата вихрушка, ако си Путин, караш ги да харчат национални пари за твои проекти,
и го работиш през корупция. Това се оказва, че не е само в България, това е инструмент, който Путин е използвал, за да прави своите геополитически цели на целите Балкани. Много е важно сега и за Западните Балкани да придвижваме максимално много посока стабилност, защото едно от опасенията вчера, което беше изразено, е, че там има също доста силно влияние. Украинският президент Зеленски изрази по време на срещата благодарността си към всички европейски държави, включително България, за подкрепата към украинците. Критики Зеленски отправи само към унгарския премиер Виктор Орбан. И реакциите след изказването на премиера Кирил Петков. От руското посолство у нас направих остър коментар за думите на българския премиер спрямо руския президент за продължението на газопровода Турски поток. В изявлението се казва: вместо елементарна благодарност за бързо и успешно реализиране на проекта, който е не само взаимно изгоден за нашите страни, но и е съдействал значително за засилване на енергийната сигурност в Югоизточна Европа и диверсификация на доставките на енергоносители, чуваме само безпочвени нападки. От бившите управляващи коментарът дойде от Даниел Митов, който беше гост в Още от деня. Според него, Балкански поток е проект, построен с български средства и е българска собственост. По думите му, България може да затвори тази тръба, когато пожелае, може да получава газ не само от Русия, а и от други доставчици. Европейската прокуратура разследва 9 български компании, заподозрени за измами, чрез които са получили европейско финансиране по оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност» за подпомагане на малки и средни предприятия. По разследването ГДБОП е извършила 25 обиска в София, Перник и Монтана. Иззети са документи, както и закупаната с получените средства техника на стойност 6 милиона евро. Разпитани са 10 заподозрени, разследват се управителите, собствениците и представители на компаниите. Те са заподозрени за участие в организирана престъпна група и представяне на фалшиви документи, за да се здобият незаконно с получените средства. Разследванията на Европрокуратурата те първо ще бъдат представени пред българското общество. Това заяви в предаването «Панорама» министърът на иновациите и растежа Даниел Лорер. Той остана лаконичен относно детайлите около разследваните 9 компании у нас. Европейската прокуратура има изключително мащабни разследвания в момента и ние сме изключително зарадвани от факта, че предвид липсата на реакция от българската прокуратура, новосъздадената Европейска прокуратура започва да запълва този вакуум. Наскоро тя публикува информации, че разследва сигнали за близо 1 милиард. Част от тях са в оперативните програми при нас, част от тях сме информирани, още от месец януари ние работим активно с тях и един по един тези сигнали ще стават ясни за цялата общественост, както този, който излезе днес. МВР разпореди проверка срещу жена, близка до главния прокурор, Детелина Ханчева. От министерството уточниха, че сигналата от боец, това всъщност е втора проверка по случая. Първата е от 2021 година и тогава специализираната прокуратура е изискала документите, но според МВР до сега няма резултат. Затова МВР ще поиска Висшият съдебен съвет да провери оказван ли е натиск и намеса при изискването на материалите по преписката. Прокуратурата ще поиска Васил Бошков да бъде разпитан чрез видеоконферентна връзка по разследването за твърденията му, че е бил изнудван от Бойко Борисов, Владислав Горанов и Севделина Арнаудова. Васил Бошков е в Дубай, а страната ни няма договор за правна помощ с Обединените арабски емирства за разпити и събиране на доказателства. Пред БНТ правосъдният министър обясни, че все пак има такъв механизъм, наречен при условия на взаимност. А спрямо България и Обединените арабски емирства вече са били предприемани такива действия. Днес бяха разпитани повторно преследовател и част от свидетелите, които в края на миналата седмица са дали показания пред разследващи полицаи. Бившият финансов министър Владислав Горанов отново отрече да е взимал пари от бизнесмена Васил Бошков, който твърди, че е бил изнудван от бившите управляващи. Относно арестите от миналата седмица, Горанов заяви, че не е разпитван и не разбира изтъкнатите основания за неотложност. Относно твърденията за ощетяване на бюджета с близо половин милиард лева от несъбрани такси от хазарт, бившият финансов министър призна за провал от страна на комисията по хазарта, който предстои да бъде изучен. Една тъжна история, която според мен е договорка между действащия главен прокурор и сегашното управление.
Защо започвам така иронично и шеговито? Защото тези хора, които преди година ни упрекваха в различни неща, успяха с един лековат ход да заличат всякакъв устрем за върховенство на правото. Искали ли сте Не сме. Нито искали, нито получавали. Получавал, нито съм предавал на когото и да някакви облаги. И това е драматургия от 2 години. Тя ще продължи да се развива. Показан разстрел посред бял ден в София. Убит е 50-годишен мъж, който е работил в системата на МВР, но преди години е бил уволнен. Има информация, че през 2018 година Любомир Иванов е бил обявен за издирване с червена бюлетина от Интерпол. Причината – връзки с хора, занимаващи се с нелегално производство на цигари. Около 9.30 тази сутрин Любомир Иванов излязал от жилищната кооперация, в която живеел. Тогава неизвестен стрелял по него в двора на блока. Според непотвърдена информация, стрелецът бил велосипедист. След като се разбра за случая, от полицията изпратиха до медиите лаконична информация. Към адреса незабавно са изпратени екипи на полицията и спешна помощ. Пострадалият е починал по време на транспортирането му към болнично заведение. Предприети са незабавни оперативно-издирвателни действия за установяване и задържане на извършителя на деянието. Отново, по неофициална информация, мъжът е бил прострелян с 3 куршума в областта на корема, а когато медиците го открили, бил в безсъзнание. Съседи твърдят, че не са чули изстрели. Не го познам човек. Чухте ли изстрел? Живее отсреща, но не съм много чула. Според медийни публикации, преди около 10 години Любомир Иванов бил задържан, а после и съден за разгласяване на класифицирана информация. По-късно бил оправдан и възстановен на работа в МВР. През 2016 окончателно излязъл от системата и започнал бизнес. Според справка в търговския регистър, той е бил управител на фирми, занимаващи се с търговия. Съседи разказаха, че живее в дома си в квартал Лозанец от 2000-та година. Само знам, че той беше полицай и има жена, има една дама, която да му помогне да глежда къщата. Иначе всичко е кой. Ма той е прекрасен човек, той е мил, винаги ми е помагал във всичко. Часове наред районът около дома на Любомир Иванов беше отцепен от полицията, а разследващите работиха на терен. Проверяваха и по-широкия периметър около местопрестъплението. Откриха раница в контейнер за отпадъци на съседна улица, но не е ясно дали има отношение към случилото се. Работи се по всички възможни версии. И към световната тема. 30-ти ден продължава войната в Украина. Русия обяви край на първата фаза от своята офанзива. Военното министерство съобщи, че се съсредоточава върху, цитирам, освобождаването на Донбас. Генералният щаб за втори път съобщи загуби 1351 загинали и 3825 ранени руски войници. Украинските сили засилват контратаките край Киев. Други горещи точки остават Чернигов, Мариупол, Суми и Харков. Повече за ситуацията в Украина от Биляна Бонева. Буча, на 25 км от Киев. Преди там живеели около 30 000 души. Сега жените и децата се крият в мазета, а мъжете охраняват града. Казах на жена ми да вземе децата и да се крият, а аз отидох да се запиша в армията. На следващия ден ме прехвърлиха на фронта. Според британското разузнаване, украинските сили успешно са си върнали няколко селища източно от Киев. Ожесточената обсада на Мариупол обаче не се разхлабва. Днес градът усъмна с новината, че 300 души са загинали при атаката срещу театъра миналата сряда. Предполага се, че сградата е била убежище за 1300 души. ОНЕ съобщава, че в града има масови гробове. За един масов гроб, за който успяхме да получим сателитна информация. Предполагаме, че в него има около 200 тела. През нощта в мишена на Русия се превърна и най-голямото военно патронно хранилище в Украина, изградено край Киев. Москва твърди, че при обстрела използвала крилати ракети. Русия продължава атаките и срещу Харков. Руски ракети не са поразили болница. Съобщава се за най-малко 4 жертви. След месец на оцеляване между живота и смъртта, погребенията вече са постоянна част от ежедневието на украинците. Никой не искаше война, не си заслужава и никога няма да си заслужава. Цветът на нашата нация умря.
За един месец войната е отнела живота на 121 деца, показват данните на ОНЕ. За същото време над 4 милиона и 300 хиляди деца са напуснали домовете си. Няма статистика колко са загубили родител и са останали сираци. Турция няма да се присъедини към санкциите срещу Русия. Това е заявил президентът Реджеп Ердоган пред турски журналисти, навръщане от срещата на върха на НАТО. Ердоган припомня, че около половината от потреблението на газ Турция се осигурява от Русия, както и че Анкара изгражда съвместно с Москва АЕЦ Акую. По въпроса за евентуалното предоставяне на системи S-400 на Украина, Ердоган е заявил, че те са турска собственост и трябва да гарантират сигурността на Турция. Ердоган ще проведе отделни разговори с колегите си от Украина и Русия в следващите дни, за да обсъдят резултатите от извънредната среща на НАТО. От началото на конфликта Анкара се опитва да бъде посредник между Киев и Москва. Русия обяви, че отваря хуманитарен морски коридор за чуждестранните кораби по украинското крайбрежие на Черно море. 67 кораба от 15 държави продължават да са блокирани в украински води. Край Черноморск и на пристанище Мариупол има и кораби с български екипажи. Според информацията на Русия, хуманитарният коридор трябва да започне от пристанище Черноморск, което се намира на около 300 км от Одеса. Оттам Русия уверява, че ще осигури 80 мили безопасен морски път, по който корабите ще могат да напуснат украинското крайбрежие. Пак според Москва, коридорът ще бъде отварен всеки ден от 8 сутринта до 19 часа московско време. Какво означава това за нашите моряци? Ще могат ли да се прибърят и кога? Мястото, от което трябва да тръгнат плавателните съдове, е на 20 мили югоизточно от Мариупол. Те не могат да стигнат до там без помощта на пилотни кораби и влекачи. А те не плават, тъй като украинските пристанища са затворени. Корабът Рожен акостира в пристанище Черноморск на 22 февруари, два дни преди да започне войната. В момента на борда му има 11 български моряци. По-рано други шестима бяха евакуирани по суша. Аналогична е ситуацията и за другия кораб с български екипаж Царевна, който повече от месец е в пристанище Мариупол. На борда му има 17 български моряци и един украински. Плавателният съд не може да стигне до хуманитарния коридор, защото трябва да мине през канал, който е миниран от украинските власти. Капитан далечно плаване Димитър Димитров, който е председател на Европейската конфедерация на Асоциацията на морските капитани, обясни, че режимът на корабоплаване по море се регулира от Международната конвенция на ООН по морско право. Тя е ратифицирана от всички черноморски държави, включително от Украина и Русия. След първите 100 дни на правителството у нас, управляващи опозиция с различни позиции в Народното събрание. Оставка на кабинета и разпускане на парламента поискаха от ГЕРБ СДС. От ДПС критикуват, че правителството няма план за справяне с кризите. От другата страна, от Продължаваме промяната, защитиха управлението и акцентираха върху нулевата толерантност към корупцията. Правителството не е в състояние да предложи решение на кризите, в които се намира страната. Такава е оценката на ГЕРБ СДС за 100 дни на правителството. Обвиняват го, че поставя под риск базови консенсуси в българското общество и атакуваха министър-председателя. Всеки ден от мандата на настоящото управление е белязан с международни и вътрешно-политически гафове на неговия премиер. Затова днес българският политически и обществен живот изглежда като Кирил Петков. Объркан, неспасяем и безнадежден. Затова ние виждаме като единствен изход от създалата ситуация оставка на правителството, разпускане на 47-то Народно събрание и свикване на предсрочни парламентарни избори. Призоваваме системните партии, които участват в настоящото управление, да преосмислят позицията си и да се оттеглят от коалицията час по-скоро. От ДПС обвиниха кабинета, че няма мерки в най-засегнатите сфери – енергетика, земеделие, животновътство, социално слабите и пенсионерите. Чакъров призова за надпартиен консенсус за преодоляване на последствията от войната. Ние от ДПС правим настоящата декларация, за да изразим огромното ни безпокойство, че правителството няма план за управление на безпрецедентната повсеместна криза в България, предизвикана от войната в Украина. На този етап управляващи действат ден за ден на парче, без никакво планиране и превантивни мерки.
От Продължаваме промяната отговориха с изреждане на свършеното, като промените в КЕВР, мораториума върху цените на тока, подсигуряването на доставките с гориво. Казаха и, че въпреки яростната съпротива на опозицията, са приели бюджет, който да извади България от олигархичното блато. 100 дни! Безпрецедентен комплекс от кризи и множество предприети от държавата действия. И най-важно, всички решения се вземат прозрачно и при нулева толерантност към корупцията. Обръщаме се към всички български граждани. Ние разчитаме на вашето доверие и вярваме, че всеки един от нас носи промяна и ще бъде част от нея. И Възраждане изразиха несъгласие с политиката на правителството. Започват подготовка на серия от действия, които ще бъдат насочени към недопускане на чужди войски в нашата страна. Затова ние настояваме за оставката на този кабинет, на този марионетен кабинет. Настояваме за предсрочни избори. Според Костадинов, нови избори сега ще са нещо като референдум, на който българите ще покажат каква външна политика искат. Италия ще пропусне световното първенство по футбол за втори пореден път. Северна Македония изхвърли европейския шампион след 1-0 като гост в полуфинален бараж. Сквадра Азура претърпя грандиозен провал и няма да играе на второ поредно световно първенство. Нищо не предвещаваше фиаското за еврошампионите, които имаха тотален превес и отправиха 32 удара, но нито един от тях не бе точен. Герой за Северна Македония се превърна Александър Трайковски в 92-та минута. Това накара хиляди да излязат по улиците на Скопие и да отпразнуват паметния триумф. Ако спечелването на европейската титла бе най-прекрасното преживяване в моя живот, то това е най-голямото разочарование в кариерата ми. Крахът на Италия повдигна темата за бъдещето на Роберто Манчини. Аут от Мондиала написа газета Дело Спорт и акцентира върху отговор на селекционера, че ще помисли за оставка. Фада е заглавието на кариера Дело Спорт. Такива бяха новините на 25 март. Благовещение. Спокойна нощ.